Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, разбира се, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Ако не сте гледали последното видео, което съм качил, може да отидете или ей сега ще ви го пусна, защото тук котката ми раздава тежки тупаници. Така. Само искам да чуете. Направо ми стана жал за другото котенце, така тежко го изпука. Но както и да е, имам планирани доста по-интересни клипове от тези двата последни, които съм качил. Така че може да ги очаквате скоро. А сега да видим какво ще открием днес. Когато искаш да знаеш какво е педерас. Какво е педерас? Ау, това май не е хубаво да го знае. Да? А? Но дядо ти Коля познаваш ли? Аз едно време дядо ти Петко и дядо ти Коля, моите овче, имахме овце в Балкана. Гората, Балкана, овце. И не стана скучно. А! Муми няма. Какво да правим, ма ние вече мъжа ги. И решихме да теглим чопи да се въртим ние. Първата седмица се върти единия, втората, другия, на третата, третия. Първо се падна. Въртяхме го, бай Петко. Втората седмица се паднах аз. А. Значи, въртяма. Кора сама сама, ама въртя. На третата седмица, къде е реда на бати Колю, и той избяга. Ти е педерас, мой тъмче. Не. Майко мила. Какво не е наред с тази коза? Майчице мила. Това честно, ако го направи през нощта, ще се оплаша. Един шеф са на нефтена компания, тък му взел заплата, минава покрай един бар, влезнал вътре и вика на сервитьорката: «Кво ще ми препоръчате?» И там му казала: «Гледай са, това не е обикновен бар, тук мога да изпълним всеко едно желание». И той казал: «Всеко едно желание, това е всичко, което си пожелаеш. Обаче има едно условие. Накрая, като си поискаш сметката, ако не ти стигнат парите, имаме палач, той идва тука и реже една част от тялото по твой избор». Той казал: «Сега колко да не ми стигнат парите?» И се починало. Почнал да вика на сервитьорката: «Падай за тромпети», тава почнала за тромпети. Почнал пие скъп алкохол, чупи бутилката от земята. Ле-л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 е-
всякакви щуроти. Айде! По-време такъв казал, докарайте ми сметката. Идва сметката, то нашия гледа и казал, викайте палача. Идва палача, то нашия вади она работа и я треска от масата, а палача такъв почнал да му вика, момче, младци, моля те, дай по-добре да отрежеме нещо друго, ръката, примерно това ще ти трябва. Он е казал, нищо няма да режеш, бе, падай за тромпети и оставай всички пари. Добре, това беше добро. Станаха ми още пари. Тане, кажи каква е, кой е най-големият вратар на света? Е, нали ти казах? Кой? Сотиено. Защо? Защо държи две топки наведнъж? Родане. Топ! Някой дядо, ако не изръси някоя глупост, няма да е той. Стой, опа! Полиция! Ай, ти знаеш кой е баща ми? Кой? Ей, пикльо. Питай майка си на мене, дай документите. Да. Нака се, бързо. Какво е това? Моля! Алкохолно чудовище! Айде, отивай на кантара! Ко правиш, бе? Качи се на кантара, не да ми той сядаш. Той не е виждал кантар, май. Кандарата, бе, да ти изтеглят колко си висок. Не, бе, ето камера. Да те изтеглят колко си висок. Колко килограма съм висок? Айде, отивай. Топ! Колко килограма съм висок? Дай ли ми цигара, бе? Кой ще ми направи? Да, даскалото! Стани, клас, мирно! Когато си дежурен. Да ставате, знаете, че
учителки, сядай! Да, аха! Много е! Стоп е! Пак закъсня! Не, не, времето, времето бързаше! Времето избърза! Сядай, сядай! А, времето е избързало! Така! Зубъра, мама! Не съм зубър, бе! Поне си трезвен! Найде, по-спокойно! Е, поне е трезвен! Ти сяда, тихо! Знаете, че днес ще оформям успеха! Алей! Надявам се, че сте се подготвили, учили сте както обикновено, нали? Как? Много. Това в предния епизод мисля, че качих само финала. Как? Не съм сигурен. Значи както обикновено, нали? Менко, стави го, бе. Цяла нощ, сме наливали знания. Да, както обикновено. Със сигурност. То се клати там, че така, надявам се да ми отговорите поне... Абе, вижте, мъкнете ли, бе? Мали, ще ги удари накрая. Да отговорите поне на един въпрос, за да мога да ви пиша поне тройка. Поне на един. Ще ми се махнете от главата. Айде. Ковачев! Добро верке! Айде, време за изпитване. Ковачев, искам от тебе. А той си шмърка, май. Кой е написал Патиланско царство? Патиланско царство? Хайде, да. Това е... Оле, мамо. Виж, аз ще ти подскажа, мамо. Ран... Рамбо. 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 Аха. Добро, пластика. Почти е Рамбо. Почти. Почти. Как почти? Рамбо. И кой? Накрая? Боси. Боси. Аре, бе. Леле. Значи, двойка. Какъв ставаш като пушиш, бе? Браво, да излагаш ме. Лек. А, ето. Лек. Значи, Рамбо си... А? Лек. Лек. А, Рамбо си лек. Браво. Рамбо тройк. Си е лек. Да, бе, каза си го, бе, каза. Рамбо си е лек. Тя му каза целият отговор. Питайте ме нещо, мене да видите. А? С фънки сме номер едно. Добре, айде, ставай, добре. Айде, ставай. Да, Константин. Кой е написал разказа на браздата? Питайте, на кой? На браздата, чакай. Чертата на браздата на... Само черти са му в главата. Чакай, стой. Мисли? А, знай го. Аз съм сигурен, че го знаеш. А, разбира. Елин. Не, моля, подскажете. Моля, ако му помогнете. Да, ще му помогна. Да, ще му помогне. Тя по-скоро ще му скубе косата. Представете ли си това усещането да носите бебе 9 месеца и накрая да го кръстите Мария. Някой Мариче, май ти разбило нежното сърце. Брат ми се казва Мария. Най-големият ми кошмар. Здравейте, Жоро Игнатов съм от Съзебен спор. С нас се свърза вашата съседка Кина Стоянова. Ау! Тя твърди, че на 18 ноември миналата година вие сте се спрял пред нейната къща заедно с стадото ви с кози, държал сте в ръката голяма Адрианова пръчка, заканил сте се, че ще я заврете в детеродния орган, след това сте започнали да я налагате. Вярно ли е? Да я налагате! И това е случай уж преди една година и чак сега дават оплакване. Да, със сигурност. Аз в 3 през нощта. Маня, виж какво става? Това е на вратата, Маня. Оле, не. Това съм аз след като се изнеса. Обича 13 годишния ма реве като малко момиче. О, мале! Наскоро станаха много вайри от тия видеята, в които разкриват педофили. Не знам дали сте ги гледали. Обаче ще се попикаете от смях. Я да видим това, не съм го гледал. А, това е стоя фотографа! Това е стоя фотографа! Къде да тръгнава? Тук падна! И колянцето замина! О, о, и после имаше малко жулено! Стига спокойно! Не извикаме полиция! На това само бях видял тъмнела и не съм го гледал. Трябва да го видя как се преби. Валерия, язи ми изтисния това шише. Ей, така се чувствам аз. Вечер като се скараме. Я отисни още по-силно. Миличкия! Още. Айде, заминаш шишето. Ей, така се чувствам сутрин като станем и още сме скарани. Я искам сега да оправиш шишето.
Точно, ей така се оправят нещата винаги. Валерия, тя ми изтисни това ще. Да си знае за другия път. Открадна две сухи пласти. И го хванах на камерите в момента, в който ги краде в магазин. И на вратата отричаше да ги... Вкусни ли бяха сухите пасти? Не. Не! Защото не съм ги взимал. Да. Открадна две сухи пласти. Не, защото не съм ги вземал. Ами хората, тук ще приключвам днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да чубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.